Здравейте, приятели! Реших днес да публикувам един клип, защото много отдавна не съм качил клипове. И реших днес да публикувам един. И този клип ще е как да можете да спечелите в някакъв конкурс, ако се регистрирате. Първо влизате в Google. След това пишете всякакви конкурси. Аз не искам Блогспорт, искам всички игри. И тук си избирате смартфон. Аз от Facebook не искам да спечелвам, защото от Facebook са фалшиви, знаете. Аз искам спечели Case Your Weddings, спечели Case Your Birthings Keeps Texting Me. Великденска игра с монета 3 стъпки и можете да спечелите най-новия Case Your Birthings. Така, аз ще участвам. Не искам тук. Не. Ако искате предметните награди, ето, например, сокове, да спечелите пералничка, селфи стик, дамска чанта, нивея. И аз тук ще се регистрирам. Хайде тук. Head and Shoulders, Nivea Protect. Тук обращението се пишете Гъна Имерхан Сабушев. Съм роден на 19 и цитирам моята рождена дата. Ще бе. Аз съм роден Нинджа 2005 година, но пиша улица Мариза, номер 5, 4. Ама аз тук се регистрирах град София. Ето там вижте. Ако си сред жилище, свършим с теб. Благодаря ти. Готово. Ето, тук можеш да станеш свен по Фейсбук, ако искате. Още ще паричните награди. Аз искам парична награда. Паричните са толкова много. Охо. Аз ще се регистрирам всички. Вие ще ме гледате, разбираш се. Тук майче съм се. Парен код тук, някакъв код ми се изказва. Тук някои да ви кажа, че са и лъжовни. Челете вални с 100 лева. Част. Какво сега тук? 100 така бе. Аз продукт. Гигастиви компютъри не са много скъпи. Тук на нещо се гледам. Спечели награди на обща стойност 1000 лева. Мало и по. С 1000 лева можеш да си купиш и Добре. Окей. Хайде бе, конкурси. Кой да е 2016, никоя. Бе. Няма да се регистрирам, да бъдем спечел 500 лева. Маме. Защо това? Бе.
Гледай, бе. Това нещо. Тук маче се iPhone S6. Тук ще се регистрирам. А да ви кажа, не е всякога печелите. Аз един път спечелих един iPhone S6 и сега ми е на поправка, защото без да исках го изтеглих една програма и ми се развали и сега ми е в града, те ще ми го направят. И така, хареса страницата, сподели снимката, ще да видим, че се е споделил публично пред публиката. Добре. Тук трябва да пишете, че участвате. Фейсбука ми е Ерхан Юсабушев. Можете да се свържете с мен. Номер 089-543 569. Добре, iPhone 6 и това крайният срок е свършил. Ох, мале. Спечелете лека автомобил и разказови бележки. Мани ми са отокаме, мани ми са отокаме. Мани, цалини на мани. Добре, това... Добре, да видим това. Да искам. Ако сте пазарували мобилно през седмицата и сте регистрирали вашата касова бележка, уважаеми зрители на kasofon.bg, имате възможност всяка неделя да спечелите чисто нов смартфон, мобилен телефон. Всяка четвърта неделя ще спечелите плазмен телевизор, а в края на годината и чисто нов автомобил. Другия път сега остана повече шанс, нали? Помните, генетата нямат отношение към шанса да спечелите тази награда. Ще си го Востин Паскалев обаче забравил своята касова бележка, ако не си я взел през седмицата или тя е фалшива, ако в магазина, в който е пазарува самодари фалшива бележка, няма как да спечели. Затова много бързо две резерви тегля в момента. 73-ти набор на 15 март е човека, който е роден, това също е мъж, Иван Н. Иванов, от Плевен за 12,71. И още една бърза резерва изтеглям в следващите минути господин Гетов от София, който пък си е купил нещо само за лев и 32 стотинки. Толкова с седмичната лотария. Честито на победителя. Вижте темите в нашото предаване, след което се връщаме в нашото студио. И така, тук се регистрирам. Ще спра с клипа. Довиждане от мен.